Много преди динозаврите да стъпват по земята, водните кончета са прелители над нея. Древни и пъстри, също като любовта. Любовта е най-вдъхновяващото и разтърсващо усещане в живота. Тя има силата да създава, да руши, но и да трансформира човешките съдби. Паметта на водните кончета от Марица Бодрожич разказва история за любов и раздяла, стремеж и осъзнаване. Влюбена жена без име, лутаща се в бури от чувства към един обвързан мъж. Тя нарича сама себе си надежда, защото единственото, което има, е купнежът по любимия човек. Всяко пътуване до мястото, на което той я чака за ден или два, и носи все повече мечти, но и все по-болезненото осъзнаване на истината за невъзможната любов. В дългата и трудна трансформация на надежда ще се роди нова личност, която ще докаже, че любовта кара хората да се развиват и да вървят напред независимо от всичко.